Търсиш голям хладилен бус за сериозна работа? Ето едно топ предложение от Vans BG. Представяме ти MAN TGE 3.180 2019 година. Дизел 177 конски сили, Евро 6. Това е хладилен бус XXL, най-дългата и най-високата база, което означава огромен товарен обем и идеален за транспорт на хранителни продукти и стоки, които изискват контролирана температура. Пробег 271 200 км, нов внос, перфектно техническо и визуално състояние. Оборудването включва навигация, задна камера, климатик в купето, Bluetooth, автопилот, бордкомпютър, електрически стъкла и електрически огледала, комфорт и сигурност на всяко пътуване. Категория до 3.5 тона, кара се с Б категория. Цена 18 990 евро. Намира се в Карлово. 08 76 32 22 22.